Здравейте! Това е електрически парогенератор, който е от аноден тип. Парогенератора няма нагреватели, той е с аноди. Може да работи от водопроводната мрежа или автономно с помпа от съд. В момента е сложена една бутилка, от която помпата ще засмуча вода. Парогенераторът може да се настройва на различни мощности от 0,5 до 20 кВт. Всички режими са напълно автоматизирани, както пълненето, така и промиването, ограничаване на фазите, еднофазно или трифазно. Има електрически и механични защити. В момента генератора е настроен на мощност 2 кВт. Като тази мощност той си я поддържа. Естествено може да бъде сложен и на 20 кВт. Парогенератора може да се ограничава пълненето по ниво или поток. Може да се връзва с други допълващи системи, както с термични, така и с всякакъв тип обслужващи инсталации, които работят на пара. Може да се настрои да работи на всякакво налягане до 20 бара. Може да работи на една, на две или на три фази, без това да променя работния режим. Благодаря за вниманието.